Ето, както обещах, ето, връщаме се. Ето го пак са и тия миши капани. Мразя ги тия. Това с ли, че трябва да се скача. Какво? Нищо не радва. Аз и тъпнах на сиденето, то не ме приема. Май той сиденце ме мрази. Явно той. Не. Май почна да ме обича. Ай, жици. Дай да внимавам, защото се ни удари електрошок. И стига съм възборил. Ето това става, ако стъпиш в пламена да става. Тук, знаете, играе се шах, бъда 100 чудара. Ади. Да не ви отекчавам за шах. Наистина да ви кажа, че той е скучен. Аз и сестра ми си играем на там, който го вземе. Ние той си играем. Вместо да се нервим. Даже ние не знаем как се играе шах. Просто където отидем, се вземаме. Бързо да е. Не знам защо трябва да чакаш, за да те респауне. Той ако трябваше да те респауне, трябваше да чакаш около 1, 2, 3, 5 минути. Нищо статия. Тук си направен майка от Лего и доказано е защо да гледате. Доказано е защото там откъдето е той от една игра видях, че там се скри от Лего. И това си е доказателство. Да знаете. Успели да! Това са войничета от някакви войници на игри. Нормално е. Зависи, почва ще пусна друга игра. Ето, върнах се. Тук може да видите. Тук съм забрал 3 карти. Тук, вижте картите. Не знам какво е. Маленка, голям успех. Ето тази игра се казва Speedrun 4. Не ми тази карта, защото вече съм го играл и имам много. Имам карта. Ето спавнаме вече в пустинята. Тук не трябва да докосваш водата. Там и в другите игри, където ще бъда. Аз не съм минала всички. Ще се дайме. Какво става, не зная! Не знам какво става. Аз не знам. Ето го левел 2, ето аз съм там също. Ти бях на левел 1. Не знам дали има. Но ако се включат хора, ще отидат на левел 0. За малко. Какво? Понякога много се не е точно как стигнат тук. Аз не може да видя колко левела има. Но вие може да видите. И както съм, ако се докоснете до него, ви отнема демидж. Не, там. Нищо. Сега да чакам 100 часа. Да ме спалне. Но има много различни карти, които стават по-трудни и по-трудни, а не като сега цък и фък. И хоп. Хоп. И успях. Това вече на
на левел 3. Ако май ще вкара Fast Speed Run 4. Ако не бъркам. Не, тук не ми дава, защото вече явно съм взимал. Абе, кога да го давам? Разбира се, че съм взимал. Уей! Минало го. Ето виждате, става и все по-трудно и по-трудно. Да се мъчиш. Виждате ли? Ама добре, че ти дава скорост, иначе нямаше да можете да минете това. Не, не! Върна се. Супер. Това е хубаво, че... Няма, не. И умрях. Ами, някой наречен в тактика. Това съм вече на левел 4. Ох, тази я видях. О, мале! Майко, заради тази чак да умра. За малко чак да умра. О, карта! Оей! Тук виждате, нова карта си дава, че си дава. Айде де! О! Виждате, стават си други работи. Тук трябва внимателно, защото тази игра... Тая карта не съм играл отдавна и е нормално тъй. Тая игра отдавна не съм играл и не е нормално. Не. Абе, даче. Гледайте! Не попаднах! Аз не правя понякога, защото не искам да попадам. Ето виждате, не попадам. Понякога попадаш. Ай. Ман ще ги май. Не, стига де, фак. Да. И умрях на ъгъла. На задната уличка, баба! Сама. Искам да не скоча пред него и скачам назаде. Съжалявам, че викам, просто така се ядосвам понякога, наистина. Нормално е те да се раздразни, защото така като загубиш. Сигурен съм, че от вас има много ютубери, които ще ме гледат. Сигурно. Не знам. Но се съмнявам. Направо да скочи. Друга карта, дай. Не взех картата. Айде. Ето видите този звук. Този звук ще ви се получи, като взимате нови карти. Оп. Направо. Айсберги. Това никога не съм го играл. Айсбергите не съм стигал до сега. Упс. Оп. Супер. Мале, къде път ще го мина? Не се знае, може да умра сега. И май лъжа. Супер! Нови карти взимам. Това стои на цветовете. Да не прекалявам така, че защото ще стане после бела. Мисля, че ще умра. Умря. Знаете, че това няма да го мина това. Надявам другата, защото пак. Извинете.